Завършихме първата част, споменавайки за сходството на Каптар Кювек с подобни скални ниши в Северна Македония. Нека да разгледаме сега как местните балкански фермери използват тези изсичания в наши дни. Процесът на ловенето на диви пчелни кошери включва поставянето на смес от животинска тор и уханни билки в скална ниша, която се покрива с дървен капак. Миризмата започва да привлича дивите пчели, които през дупки, пробити в дървения капак, покриващ сместа, проникват в закритото пространство и правят там своите кошери. Тази селскостопанска практика е била масова в миналото и все още се среща и с Кратовско, Кумановско и Велеско. В наши дни може да се наблюдава при праисторически култов комплекс Цоцев камен, край село Шопско Рударе, и при съседния обект Градище, край село Конюх, Северна Македония. Същата практика е прилагана и на обекта Шуплива карпа в Кумановско, но в последните години вече не са останали местни пчелари, които да ловят кошери тук. Може да се предположи, че вероятно това приложение на скално изсечени ниши е обичайно срещано в границите на Османската империя, дори и в българските земи, където в източни Родопи са запазени местните турски наименования като Кован Кая, Челен камък при село Долно Черковище и Кованджик, Пчелен кошер при село Чавка, като тези наименования се срещат многократно и при други обекти в планината. А за съжаление, до нас не са достигнали никакви писмени данни за подобна практика, прилагана в източни Родопи или на други места в България. Данни за подобно ловене на пчелните кошери не са останали и за днешните унгарски земи, но подозрението остава и до някъде хвърля светлина върху наименованието Кошерови скали. Фактът, че голяма част от Унгарското кралство попада под османска власт за почти 150 години и обмен и прилагане на земеделски практики в онази епоха е бил напълно възможен в рамките на империята. Ако това видео ти харесва, моля, сподели го.